Правилото за 10 при благоразумието. Изчакайте 10 секунди преди да говорите, когато сте ядосани. Изчакайте 10 минути преди да посегнете към втората порция. Изчакайте 10 часа преди да изпратите онзи ядосан или злепоставящ СМС. Изчакайте 10 дни преди да направите голяма покупка, която няма практическа стойност. Изчакайте 10 седмици преди да потърсите каквото и да било подобрение, които се очаква да произлязат от вашия план за самоусъвършенстване. Изчакайте 10 месеца преди да се откажете от своя план. Не стойте на пътя на познанието.